Всичко, което обичаш, вероятно ще бъде изгубено. Но накрая, макар и под друга форма, любовта винаги се връща. Тази мъдрост прочетох накрая на една история, мъдростта е на Франц Каска. И понеже наскоро доста хора започнаха да ме питат какво се случва накрая на историята Даяна и душичка мини тортичките, реших да ви разкажа мъдростта, с която приключва тази история. Тя е съвсем същата. Вероятно, ще изгубиш всичко, което обичаш. Но накрая, макар и под друга форма, Даяна, любовта, която си вложила в душичка мини тортичките, ще се върне при теб. Така завършва историята на Даяна и душичка мини тортичките. На този етап абсолютно преустановено е производството на душичка мини тортичките и повече няма да могат да бъдат произвеждани дори в лимитирани серии. А за финал на тази история съм ви подготвила една серия с тениски душичка, като разбира се, тениските душичка си остават забавни, с хумора не се губим, няма раздяла. Разделихме се с Видин, разделихме се с душичките. На тази тениска принципно пише за всеки добър мъж седи една жена, която ми изяжда душичката. Принципно и с мъжа ми се разделихме, но не се оплаквам. Добре съм. В София съм, всичко е наред, всичко се развива супер. В социалните мрежи ще ви държа в течение. Естествено няма да се скатавам изобщо. Всичко ще си казвам без бой, не се притеснявайте. И с много хумор. Та, като казахме много хумор, всеки, който желая, може да се възползва от лимитираната серия душичка тениски. Има ограничен брой количества и размери, но ми пишете на лично съобщение за тениските, които сте си харесали и ще ви отговоря дали мога да ви изпратя, ако има налични. Това е от мен за сега. От цялата ми душичка.